Мои стихове, Анита Секирата. Рояк мухи, комари, насекоми, твари, паяци, омари, бълхи и акари хапят от де свари. Жива плът човешка. Чия е тази грешка? Или закон природен за народ мой гонен? От все страни, притискан, мачкан и потискан. Но що ли той търпи? Кой ще изцели раните дълбоки? България гори и планини високи вече не са наши. И морето черно. Минирано е. Верно. Бушува, то реве. Спасители зове. А те с малки гадинки нападат днес мен. Ще видя ли бял ден? Ще видя, то се знае. Сърце ме не трае неправда, чужда власт. Злина, бич, напаст.